Декларация от Национален координационен център за земята на България. Изискваме възстановяването на член 22, алинея 1 от Конституцията на Република България, приета от 7-мо Велико народно събрание 1991 година, а именно чужденците и чуждестранните юридически лица не могат да придобиват право на собственост върху земя, освен при наследяване по закон. В този случай те следва да прехвърлят собствеността си. Така гласеше текста, приет от Великото народно събрание. И сега, дами и господа, в продължение на 24 години пред очите ни се унищожава българската държава и българският народ. Това се осъществява чрез партии, домогвали се до властта посредством съзнателна измама на избирателите, оставяйки ги в заблуда, че ще управляват за добруването им и в интерес на държавата. Същите, без да информират обществеността, упражняват властта, унищожавайки държавата и народа ни в изпълнение на чужди планове и проекти, какъвто е вече станалият известен план РАНът. Чрез сриване и унищожаване на работещата към 1989 година българска икономика с извършваните криминални приватизации и концесии. Чуждестранните концесионери и приватизатори не правят българска икономика, а само отварят нископлатени работни места и се възползват от активите и природните и човешките ресурси на България. Чрез унищожаване още в зародиш на малкия и среден бизнес, посредством рекета на мутренски групировки, привилегировани монополи, банки и картели, българинът е насилван да продава земята си на безценица. В нито една област на държавния, стопанския и обществения живот не се вижда развитие, а напротив, упадък, обезлюдяване, принудителна емиграция, демографска катастрофа. Единственият ресурс за стопанска дейност и поминък на българите, който още не е изцяло отнет, това е земята. От тук следва и извода за наличието на методичен план за унищожаване на българския народ и държава, осъществяван през годините от всички български парламенти и кабинети. Добре обмислените стъпки успешно се реализират. Институциите в България не работят за националните интереси на държавата, не работят според волята на суверена българският народ, а според указания и натиск на чужди държави. Доказателство за това е писмото на Американската търговска камара в България до госпожа Камелия Касабова, заместник-председател на Народното събрание, с входящ номер, цитира се номера, от 19 ноември 2004 година, както и копия до посланниците на държавите САЩ, Израел и Турция у нас. От текста на писмото се разбира, че се правят домогвания именно до единствения останал все още неотнет на българите ресурс – земята. В цитираното по-горе писмо се указва как точно да бъде променен текстът на член 22, алинея 1 от Конституцията на Република България от 1991 година. Вследствие на него, в началото на 2005 година Народното събрание дословно приема предложения от Американската търговска камара текст.
Съгласно особеното мнение на конституционен съдия Живан Белчев по конституционно дело номер 3 от 2004 година, отпадането на забраната за закупуване на земя от чужденци може да се извърши само от Велико народно събрание. И сега тук се цитира част от текста на мнението на конституционния съдия. Отпадането на забраната за закупуване на земя от чужденци и чуждестранни юридически лица. Член 22, алинея 1 от Конституцията. Предмет на точка 2 от искането на Американската камара, попада в хипотезата на член 158, точка 3 от Конституцията, поради което отмяната на тази разпоредба може да се извърши само от Велико народно събрание, а не от Народното събрание. Наивно, казва конституционния съдия, наивно и твърде опасно е мисленето, че в конкретният случай става дума само за действия, свързани с придобиване право на собственост, които имат гражданско-правна същност. Тоест, че вещноправният характер на проблема за придобиване на земя от чужди граждани и чуждестранни юридически лица няма отношение към формата на държавното управление. Съдията твърди, че това е наивно да се мисли. Цитатът от становището на конституционния съдия продължава така. Отмяната на член 22, алинея 1 от Конституцията не е в интерес на българската държава, защото се поставя в опасност нейната териториална цялост, а тя, както се посочи и по-горе, е елемент от формата на държавно устройство. Затова отмяната на тази разпоредба не трябва да се допуска не само от Народно събрание, но и от Велико народно събрание. Това е позицията на конституционният съдия Живан Белчев. Националният координационен център за земята на България заема същата позиция. Европейският съюз трябва да приеме особеностите на всяка една държава в него, в това число и на България. Тя е в екстраординарна ситуация и са необходими екстраординарни решения и мерки. По силата на член 4, точка 2 от Договора за Европейски съюз, като единствено възможен защитен механизъм за функциониране на държавата е забраната за продажба на българска земя на чуждестранни юридически и физически лица. Съгласно член 21, алинея 1 от Конституцията на България, земята е основно национално богатство, което се ползва от особената закрила на държавата и обществото. В продължение на 24 години държавата е пренебрегвала задължението си за особена закрила на земята. Затова ние, суверенът, българското общество, поемаме своето задължение, вменено ни със същият императив на Конституцията, и ви повеляваме да възстановите член 22, алинея 1 от Конституцията на България, приета от Седмото Велико народно събрание, а именно чужденците и чуждестранните юридически лица не могат да придобиват право на собственост върху земя, освен при наследяване по закон. В този случай те следва да прехвърлят собствеността си. Да се въведе
като алинея 2 на член 22 следният текст: регистрирани в България местни юридически лица, учредени с участието на чужденци и чуждестранен капитал, не могат да придобиват право на собственост върху земя. Повеляваме също привеждане на законовата уредба в съответствие с разпоредбите на възстановения текст на член 22 алинея 1 от Върховният закон на Република България, както и заличаване на алинея 2 от същия член, приет от 1991 година. Изискваме въвеждане на забрана за предоставяне на права на чужденци и чуждестранни юридически лица за концесии и аренда върху земята. Национален координационен център за земята на България. За този национален координационен център подписали Деню Павлов, Румяна Георгиева, Мадлен Кирчева. Приложения към тази декларация. Първо, писмо на Американската търговска камара в България до заместник-председателя на Народното събрание госпожа Камелия Касабова. Второ приложение. Особено мнение на конституционния съдия Живан Белчев по Конституционно дело номер 3 от 2004 година. Трето приложение. Закон за защита на класифицираната информация. Четвърто приложение. Договор за Европейският съюз, текста на член 4, точка 2. Пето приложение. Конституция на Република България. 7 ноември 2013 година, София.